мир, мир! Едногласно военный совет от грозната вест унесвесен, тас вече реши. Во походни си плащ загърнат, над стола надвесен, оборил пекор да глава Самуил, в невесели мисли унесен. Пред тъмни му поглед безкрайно поле, завяно со сняг се растила, и труп върху трупи. Свирепа е рад там кръвна косидба косила. Оръжие сложили, живите в плян отиват на робско чернило. Но ето че вестник и морен и блед промъкна се в шатра червени, пристъпи, застана и с нисък поклон продума към царя смутени. Завръща се царю в беласицки бой, 12-те полка пленени. И сепна се в мисли унесени цар, претръпнаха вси воеводи. А той продължи, но завръщат се те сакати, слепи нероди. На 100 душе само оставен от тях един едноок да ги води. И думи на думите грозни в ответ се царю в сърце отзоваха. Излез, посрещни ги, или смелостта се смръзна в душата ти плаха. Той стана, възлезе на ближния хълм, след него войводи вървяха. В полето загърнато в сняг, там далеч, чак поглед дето достига, от глухия стан до смъглени гори, извива се черна верига. Люлей се, примъква се бавно насам и стон до небето си дига. Могъщият цар, пребледнял като смин, към тъмната граница южна се взря и закана издигна ръка и нещо нечуто прошушна. Но в миг залюлян полетя на страна и наземе възнак се люшна. Притекоха се воеводи за час, но царят вече мъртъв лежеше. По хладни му усни червената сма кръв топла се излег строеше. А грозно войнишкият стон надалеч, кът песен над гробна ехтеше.